С почти всички книги, филми и творчество, което се запознавам, винаги искам да имам непредубеденото първо гледане или пръв прочит на зрител, на читател. Затова се съветвам с хора, които са видели, са прочели нещо, с което ще започвам да се занимавам, и ги питам кое ще е първото нещо, което ще ми препоръчат като непредубеден читател и зрител да видя и съответно да прочета. Така се случи и с творчеството на Ернест Хемингуей. Когато отидох в читалищната библиотека, казах на библиотекарката какво е първото нещо, което трябва да прочета от Ернест Хемингуей, при положение, че никога нищо от него не съм чел. И тя ми каза, първо трябва да му прочетеш по телеграфа. Това е сборник с неговите статии, защото той преди всичко е бил журналист и репортер, и тогава след това става писател. Но една от другите книги, които трябва да бъдат също прочетени, се казва Хемингуей, написана от руския писател Борис Грибанов. Хронологично проследява живота на автора от детството му, през училищните му години, годините в армията, където се е записал като доброволец в Първата световна война и е карал линейка, как е бил ранен, как се е върнал в щатите след края на Първата световна война, и всъщност тогава той започва работата си като репортер и кореспондент за редица канадски и американски вестници и списания. Но нещо, което най-много ми направи впечатление, е, че по начина, по който са проследени събитията в живота му, ние научаваме много и за неговото семейство, за майка му, за баща му, за сестрите му, за любимите на него хора. Също още голям плюс и много така хубав аналитичен поглед над живота и творчеството на Хемингуей, Борис Грибанов по много хубав начин обосновава аргументите на тезите си с цитати от разкази, от статии, от книги на Хемингуей. И може би, не знам, дали като негов съвременник или човек, който е бил с сходен начин на мислене, по възможно най-близко до оригинала успява да предаде какви са били чувствата, емоциите и тързанията на Ернест. Най-ценното нещо, което има тази книга, освен че цялата от началото до края е написана като все едно, че е писана от самия Ернест Хемингуей, и е най-близкото до автобиография, което може да бъде прочетено искрено и автентично. Книгата дава отговор на читателя защо Ернест Хемингуей е приключил по такъв начин живота си, но затова няма да навлизам в подробности и в детайли, ще оставя на вас да се насладите на тази книга, така както аз съм и се насладил и както ми е харесала. Наистина, прочетете, ако не сте я чели, струва си и е изключително увлекателна и много ценна. Thank you.